В името на Исус. Отвори се. Отвори се. Не чуй. Нещо става с него. Брате. Спокойно. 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 Много. Нещо се разчупва. Да се отворят ушите и да се развърже езика. В името на Исус. Амен. Брате, Спокойно. демона да излезе. Вън! Спокойно. Демон излезе от него. Дух на глухота излез. Ням дух излез. Вън от него. Спокойно свобода. Прочуй! Направи чудо, дявола. Чудо сега. Глух дух, вън! Глух дух, вън! Глух дух, вън! В името на Исус. Прочуй! В името на Исус. Прочуй! Шунак по Шунели. Да започне да чува. Чакай малко. Ей! Ей! Той чуваш ли така преди? Чуваш ли? Чули си? Това е жена. Ето видим жена, но я кажи колко чуваше той. Нищо не е чул. Нищо. Да. Ма никога не е чувал. Така беше роден, глух и нем. Роден е глух и никога не е чувал. Я се ни. Чакай сега. Я пусти музика да видим. Алелуя! Алелуя! Чудо! Алелуя! Ей! Ей! Алелуя! Шуно, ломстом, керо, шуно. Думняк да говори в името на Исус. Заповядам ти да чуеш и да говориш. Амен! Като дойде другия път да говорим с тебе. Да се научиш да говориш на български и на романесне. В името на Исус. Бъди пълен със всякия дух. Ще го заведете на лекара да каже колко процента му е слуха. Спокойно. Не допускате такива жени да дойдат близо до нас. Спирайте ги направо. Спирайте ги. Никой не иска да дойде тук. Оставете го, оставете го. Найде се събуди. Сега ще говори. Чува, найде. Найде! Слава на Бога. Амен, амен. Ясна ли все пак? Ама чува, като му казва. Ей! Ей! Чува? Никога не е чувал така. Никога не е чул. Значи за първи път, слава на Бога. Амен. А и деца искате даже. Много неща искате. Колко добър следаре. Отворим ушите сега и деца искате. В името на Исус отключи отровата, Господи. Чудесни дева, само как ги нямаш, ама лете ще славя.
Вие